взели си по-ценните или неща. Или си ги изтеглили, Византи да. Имат прави. Да, сигурно. Те си прибират хората редовно, знаят какво е демография. Зони, които не могат империя. Да защищават. Да. Така че можем да изтеглиме във времето съществуването на този ранновизантийски град или късноантичен град, много сериозен, до към идването на спаруховите българи. Има едно хубаво хрумване, което се потвърждава от по-късни изследвания на професор Велков, Велизар Велков, лека му пръс, 88 година го публикува, че града се казва Цикидева. И от Цикидева, което е тракийско име, тъй като той е споменато в изворите от 6, 7, 8 век византийските, следващия хълм, който е източно от Царевец, именно Девинград или Момина крепост, е получил именно, защото Цикидева означава точно това, Девинград. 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 Тоест има една традиция, това означава обаче, че има изварено местно население, което не се изпарява, когато идват българите и славяните, за да могат те да освоят това име и да си го трансформират в славянски език Девинград. Градът е този от 5 и края на 5-6 век с изключително добра фортификация, в централната част и в северната част много представителни постройки. Има манастир, има епископски резиденциален център, да, седалище, има епископска църква отделно. Северната част са по-заможните, защото това е най-естествено укрепената част, посока към Лобната скала. Обикновени жилища за ниечийски, щерни, най-цистерни за вода, зидани. Така една мрежа, тя разбира се не е толкова регулярна, както е в градовете в Равното, но съобразно терена. Градът наследява като позиция, като важност Никополиса Тиструм, който знаете край село Никиоп, големия римски град, който е на около 12 км северна посока, който град запада още в средата на 5 век, вече окончателно. По-късно от средата на 5 до към края на 6 там има едно малко военно укрепление, което изобщо не може да играе тая роля. Интересна е позицията на църквата тогава, която, макар че са се преместили вече в Цикидева, епископите се наричат епископи на Никополиса Тиструм, само че това трае до времето на Юстиниан. И от средата на 6 век при Юстиниан вече се наричат епископи на Цикидева. Тогава можем ли да предположим, че всъщност населението, заедно с епископа, разбира се, на Никополиса Тиструм, просто се преместили от равната равнина, в която се намира града им, много вероятно, в далеч по-защитената от отвесни стръмни скали територия, платото на, да го наречем, нали, плато, аз не знам дали така го наричам. Плато си е, платоведно разрешение. Да, като трапезица, да. Платото на Царевец. Тоест, че Никополис Атиструм, търсейки защитата, естествената защита на хълма Царевец, по-късница, тогава Цикидева, Цикидева си е преместват. Е най-вероятно е така. Платото се извива на около 250 метра, се издига над Янтър. Изключително трудно достъпно, знаем го всички, като деца са ни водили многократно. И монетата на Тиберий в едно кула, която продължава да съществува очевидно. Показва до Аспарух. С намалено население достигаме до Аспарух. След това обаче, тук ми е малко трудно да подкрепя идеята, че наистина продължава това селище под някаква форма до втора българска държава. Защото ясните следи, говоря само за археология, да, само за археологията иска да свърша, са 10 век. Ясни следи от селище имаме от 10 век. След това 11 век е доста спорен, нещо печенеги май са минавали и вече втората половина на 12, непосредствено преди и по време на нашето въстание освободително, там очевидно има селище. Дали е укрепено, е голям въпрос. Това е, но това са трапезица, която върват така паралелно нещата. Колегите, които копаят напоследък много силно там от филиала и от музея в Търново, и от нашия филиал в Търново, наделява мнението, че тези сериозни фортификации са времето на Иван Асен. Не е Петър и Асен и Петър, не е Калуян. За Царевец. За Царевец и за трапезица. Сега ще стане ясно, че на трапезица Асен и Петър са били на трапезица. Добре, това е като хронология. Дори има и много романтично обяснение от нашия общ приятел Константин Тотев, защо се преместили от трапезица на Царевец. И наистина, като погледнеш в този дворец, който той откри, 660 квадратни метра сграда, са убити един след друг 4 български царе, всички негови роднини. Убити са Асен и Петър, именно там. Калоян в резултат на заговор. Убит е и Бурил, вероятно, там. Калоян. Той си е казал, че това място е прокалнато. Това е интересна хипотеза. Който стане цар там, загива и отива на Царевец. Не, кажи ми някаква друга основателна причина, поради която да се премести от средствата, да предприеме огромни строителни усилия
и т.н. и т.н. Все е имало защо. Там е, си остава болярски център, Трапезица. Болярите са лоши хора, правят заговори. Използват СРС-та и други работи, докато капична цари. Добре, шегувам се естествено. Нека да чуем Иван Лазаров какво мисли по въпроса. За Търново по време на първата българска държава и каква е съдбата му, след като България пада под византийска власт. Защото явно това е до 10 век. Какво представлява тогава града? Къде е бил? Само на Царевец или на Трапезица? Какво показват данните? И писмени, и това. А само предварително да кажа, може би трябва да пуснем преди да почнете, ако имат в едно предаване, незабравими, за съжаление, рано отишъл си историк български Йордан Андреев, също от Велико Търново, смяташе дори, че Търново, базирайки се не само на медальоните на златните медальони на Кано Муртак, че това е един голям старобългарски град, който се е наричал Торун, с прабългарското име Торун, т.е. Търново не идва от Тръни, а от това име Торун, наистина старобългарско, има и други такива градове. В Средна Азия и в Полша, мисля. Южна Полша, където е стигала средновековна България по някое време. Дали го пазим този запис, господин Хаджичкаров? Имаме ли го? А, сега ще ни го покажа. Калан винаги се подписва императорум българорум едвлахорум. Император, той е цар на България и власи. И иска, задължително иска, и на три пъти припомня на папата условието, с което той ще тръгне към сключването на унията, царско достоинство за себе си и патриаршеска титла за своя първ свещеник. Защото царство без патриарх не бива. Точно така. Много значителен е той. И още един момент има. Той го иска благодарение на това, което казваме, не само исторически спомен, а и според исторически права. Той каза, такава корона искам, каквато имаха старите български царя. Един беше Петър, друг беше Самуил. Именно, да. И ги нарича мои предходници и прародители. Не знам защо в модерно време някои историци не вярват на тези неща. Някаква много здрава връзка, и то кръвна, има между първопрестолниците на Велики Преслав и Тивтърно. Има. Иначе не се тръгва и не се стига до корона. Има, разбира се. И до възстанието. Не е точно това, но няма значение. Тъмън ще имате възможност да кажете повече. Да, покойният професор Андреев беше, може би, първият, който каза, че Търново не е град без минало. Че той е натоварен с минало и то от епохата на Първото българско царство. И аз съм съгласен с тази теза, не само защото съм негов ученик, но и по принцип, защото смятам, че има в тази насока някакви данни, които бихме могли да използваме. Разбира се, отново се натъкваме на ужасната липса на каквито и да е писмени известия. Но въпреки това, можем да съдим за няколко момента в развитието на България като цяло, които могат да ни дадат отправна точка за разсъждение по отношение на укрепителната система на българската държава. Ние знам, че българите са конен народ и като такъв планините, предпланините и укрепените планински центри не са били тяхното любимо място. Затова всеобщо западане на градския живот се забелязва не само по територията, която е завладена от българите, но и в самата Византия. Постепенно след успокояване на обстановката, след отминаване на вълните на великото преселение на народите, естествено животът, който си иска своето, се връща в своето русло. Но поне до началото на 9 век българите не са обърнали внимание на възможностите, които им предлага за защита Търновград. Но поне военната кампания от 811 година дала три важни урока на българските владетели, на Крум и неговите наследници. Първо, че Приска е уязвима. И това означава, че второ, е трябвало да потърсят... Уязвима от проходите, които не се пазят от никой. И плюс това те е в равно място. Смисъл не се пазят от крепостите. Да.
Писка се намира в равно място. Тя може да бъде обсъдена по всички правила на античното военно изкуство, даже и с огромни войски. На следващо място, Писка се нуждае от алтернатива, както показва и това, което става през 811 година, тъй като градът е ограбен и опожарен. И на трето място, възможностите за отбрана се повишават многократно чрез изграждането на превантивна отбранителна система, която трябва да прегражда всички възможни старопланински проходи. Ето това последното, като че ли е най-важно. И тук аз виждам една аналогия между Преслав и Търново, защото Преслав е на устието, където се сливат няколко старопланински прохода и за да се премине през тях на север или на юг, трябва задължително през Преслав. Търново играе абсолютно същата роля. Няколко планински прохода, включително и прохода на републиката, и Тревненския проход, и Шипченския проход, не могат да бъдат достигнати от север, ако не минат през Търново и обратно. Освен това, виждаме една много интересна комбинация от строеж на те наречените деми, археолозите ги знаят по-добре от мен, такива огромни защитни прегради камени. Лично съм ходил на поне на две такива. Едната беше на юг от Борщица, заедно с покойния професор Андреев и професор Поп Константинов. И забелязваме, там 400 метра дълга каменна стена, 7 метра ширина в основата си и местата на портите, които преграждат прохода, са си там. Търново явно е ключът към една отбранителна система и именно това явно е съзряно от Омуртаг. Иначе няма как ние да обясним присъствието на този златен медальон, който за съжаление е имал дубликат, ако мога така да наричам, до сега не се изчезнал и не съществува. И той е намерен инситу на Царевец, което означава, че този медальон е бил там, занесен от някакъв верен човек, може би специално натоварен или удостоен много виш по ранг. Разбира се. Който управлявал. Да, още повече, че на този медальон Омуртаг е изобразен с инсигните регалите на византийски император. Явно това е знак за реванш по отношение на поражението от 811 година. Плюс това, наличието на тази колона в църквата Свети 40 мъченици с знаменития надпис, както смяташе и професор Йордан Андреев, е указание лично за мен, че ново построеният аул е точно това място. Като аул не бива да се схваща в буквалния смисъл на думата, на убежище за коне, да речем, и нещо подобно. О, не. Това си е крепост. Това си е крепост. Понеже управлявате светичите мъченици, ето тук е археолога, тази крепост, с която е заградена светичите мъченици, това прилича ли ви на манастирска ограда? Трудно. 14 кули. Трудно, разбира се. Тя има и още това, което сме възстановили, само една част. Тя продължава чак на север, догоре. Да. И това е аул. И самата църква Свети 40 мъченици. Айде и двамата, аз не съм толкова вещ, но вие сте и директор, макар че и вие сте историк, но вие сте археолог. 1230 година, да знаете някъде да е строена базилика. Защото църквата Свети 40 мъченици е базилика. Тя няма куполи, няма кръстовиден план, а ние приемахме на доверие и май до сега. Навсякъде някъде може се чете, че църквата е построена от Иван Асен. Втори 1230 година след знаменицата битка при Клокотница. Сега придворни ласкатели имало и тогава. Аз приемам, че това, което е станало, вие казахте, българите са градили крепостните стени на Царевец по време на Втората българска държава върху основите на късно античните стени. Сега до голяма степен те са... Дали не се е случило също и на Царевец? А, това в двора ви. На Свети 40 мъченици. Има си една базилика, съборена е, Борискът приема християнство, си я вдига, тя пада, Търно стават земетресени, че в този район стават и свлачища често. Точно. Ние възстановихме, поне съм пряко участник в възстановяването, след едно свлачище, когато министър Абрашев, Бог да го прости, произнесе знаменитите думи, заради които много го ядаха, всъщност ги казах аз, ама хората не разбраха. Е, слава Богу, че е събори слаче, сега няма как, вече ще трябва да я възстановим. Но и я възстановихме. Но
според мен Иван Асен само е вдигнал върху основите на старата, най-вероятно късно-антична базилика.